Това съм аз. А това е моята баба и днес се задава някакъв въпрос. Ти кога си родена? Месец март. Коя дата? 18. Коя година? 58. 100 хиляди? 58. Аха! Ти на колко години си? 58. 5-8. Да. Така. Ти как се казваш? Кажи си трети имена. Айде сега ти ме разпитваш като ученичка. Да. Сега няколко задачки. Колко са 5 по 10? 50. Добре, едно по едно. Едно. 100 по 2. 2. 30 плюс 50. 80. Добре, сега ти го дръж и на мен не задавай. Айде стига, моля.